Давайте, Рей. Цъкайте, Рей. Сега ще снимаме нов видео с едни мои приятели. И много се молиме да съберем 50 абоната, защото в неделя може да снимаме лайв на живо. Така че моля ви, абонирайте се. С тебе не те чува. Ами, аре при то смитик помпата. Новия бот. Смитик помпата. Стой. Още не съм влязъл. Сега влизам. Стой. Още не съм влязъл. Дай. Айде, тук кацаме. Don't start. Както виждате, един играе на телефон, а други играе на PlayStation 5, аз играя на 4 Pro Max. 4 Pro Max. Тук падат двама, трима. Повече. Четиримата. 4-5. Чай, че при мен има човек. При мен има двама. Един. Афа къде? Не, тук някой отварял често. Ужас. Човек при мен? Дет. Убих един. Абе! Дайте ми помпата. Не бе, ти кой бе? Далеко е. Маля съм на малко. Аз какво да направя? Макси, как ботовете те убиха, бе? Стегни се малко, играеме. Правиме стрим. Стегни се малко. Да. Не живо. Абоната. Брат, трябваше. Не, лагнах. Хора, лагнах. Добре, окей. Пайс. Каква помпа? Добре, аз имам... Човек ли убива? Аз тук си се хилвам в тайното място. Не е тайно място, но почти никой не идва тук. Макшето. Хора. При мен един. Не, брат, не мога да дихам. Човек при мен. Тук. 27. Има един кракна.
Абе, я не... О, мале, дед, в колата, буквално беше в колата, аз го убих. О, мале, дай ще карам. Кико, качай се отгоре. Браво. Мале, то пичка каква коема, брат. Вижте то пичка каква коема, бе. Мале, аз дрифта. Да. Абе, спокойно беше ги убия. Качи се, бе. Не! Мале, много съм зле покаран. Хора, пишете в коментарите колко ми давате покарането. Според мен аз съм супер зле. Мали, какво стана, бе? Тук при мен, хора. Дед. Стой, брат. Мале, брат, не мога да иди в момента. Дед. Тръгваме някъде. Не. Айде да ходим при хората, където се трепят. Брат, къде има хора, да е? Не, бе. Макси, дай го. Има тук някакво епик. Пред при мен никъде няма хора. Аз искам да бия един бот. Идвате ли? Идвам. Аре. Макси, идвай. Така. Тук съм, бе. Идвайте! Те отгоре. Тръгвайте напред, аз ще дойда. Тръгвайте с колата напред, бе. Тръгвайте с колата, бе, брат, те са ботки. Тръгвайте, при мен има 3. Опа. Мале, колко са стъпи, брат. Аз и да стоя на едно място. Стой, дай да го пикексна. Чай. Дед.
Аре бързо да биеме бота, бе. Сори, Макси, не мога да те чакам повече. Нищо, ние отиваме с Кико да биеме бота. Как като го няма? Бързо, бе, при нас идва. При нас има хора, бе. Дет. Помагайте, бе, при мен има... Омага. Оръжието на бота. Всичко е на земята, буквално. Всичко беше на земята. Помагайте, при мен е пълно! Бат. Дет. Айде, брат. Добре, отивай в бункер и аз идвам. Кико, идвай да бягаме. Идвай, бе, тука, Кико, идвай тука. Тука, бе, Кико, слизай долу. Аре, че Макси, ако има хора при него, той ще умре. Как спас в... Тук няма спас. Качите, защото зоната тръгва. Давай. Браво. Ти нарочно ли го правиш, Кико? Шоши? И какво ми трябва? Чао, Макси. Дайте да слизаме да биеме хората, защото така ми скучваме. При мен някакъв. И как не взех такива... Спава се това на дом! Аз съм! Максим, аз съм! Как като не мога да стигна? О, Макси, ти ли знаеш тази песен? Още от малки смухите, брамчи. Медалона, бързо при мен, Медалона, моля ти, помагай! Пичове, помагайте. Да, ма помагайте, защото при мен е Медалона! Да, при мен има двама медалони! При мен са медалоните, бе, хора! Помагайте, моля ви, стойте тук да ме пазите, моля ви. Аз ако го взема това, просто никой не може да ме бие. Аз миналата игра буквално ги убих всички. Макси, вземи ме оръжията преди това, Макси, вземи. Браво. Макси, дам ти оръжията, за да ми ги вземеш след малко. Митиците. Бързо, взимай ги. Хора,
гледайте са! Майко миличка. О, мага. What the fuck. Отивам при медалоните, Макси, отивам долу при медалоните. Слизи долу при медалоните. Браво. Не, брат, слизам. Стой. Къде е картата на Кико? О, брат, един от медалоните май съм уби. Не се. Абе, вземи на Кико картата, аз имам да го съжива, ти вземи на Кико картата. Добре, аз си взема, айде. Къде? Брат, ей там зад нас. При мен ме бие медалона. При мен е тук. Лад, къде бе? Дет медалона, Макси! Дет е медалона, бързо. Бързо, брат, при мен има медалони, взими медалоните бързо. Взими всички медалони. Защото взими медалоните, аз ти имам да ребутна. Тико. Да идвам ли? Добре, аз го ребутвам, не знам. Ти ме каза да не идвам. При мен човек. Дет. Абе, Кико, я гледай аз колко по-голям съм от тебе, бе. Кико, ела при мен. Макси, ела. Виж колко по-голям съм от тебе. Дедо ти. О! Къде бе, брат? Мале, брат, какъв е това, бе, брат? Много си тъп. Не си. Имаш трите мед... Няма как да си дед, като имаш трите медалона, бе. При мен е пълно, брат, при мен е пълно. Схил, бе. Вижте. Идвам! Аз ще ви пазя, хора, пазете ме, аз имам 1000 живота, бе, брат. О, бързо бягайте от зоната, вие. Мале, аз моля да карам кола, бе. Не мога. Мога да се воза на нея. Елате да ме возите на тази кола. Давай, Макси, карай я. Аз буквално, ако вие човек направя този дет. Не. Чакам ви тука. Хора, чакам ви тука. Ти го вземи, аз съм отгоре на колата. Айде, хора, какво стана с вас, бе? Гледай колко са смотани. Стой! Чакай малко. Давай. Не мога. То не кляка. То чак толкова стар, че не може да кляка. Тук съм, бе, брат. Хора, при мен, хора.
А коронка, брат, аз нямам. Не мога. Така. Мале, гледайте само какво правя. Гледайте. Той няма никакъв шанс. Те хората буквално сега ще чуят как ги правим те неща. При мен! Които са при мен? При мен са. Давай. Още всичко правя, бе. Маля, внимайте, защото при мен е пълно. Не. Къде са тези хора, брат? Само искам да знам къде са хората. Аз само подскачам по целия мап. Къде, бе? Батема. Къде? Насочите ме. Тук няма никой. Аре, брат, това ще ми стреля. Няма да ще. Окей. Мале. Добре. Никакъв шанс. Деца. Дет! Оу! И това беше всичко от мен. Чао!